българските концертни вечери в Ню Йорк откриха новия сезон 2014-2015 и отпразнуваха 10-та си годишнина с концерт в Whale Recital Hall в Карнеги Хол. Ценителите на класическата музика погалиха слуха си с изпълнение на един от най-успешните ни музиканти в Америка. Ето и какво ни разказаха някои от тях. Аз започнах да съм част от сериите преди 10 години от самото им основаване. Тогава бяхме няколко музиканти български. Идеята беше да се организират концерти в консулството на такива доброволни начала. И в началото аз изпълнявах само някаква съвсем малка роля. Пишех прес релизес. На някой друг беше работа, примерно, да пише програми, друг пък. Имахме задачи. Обаче постепенно се отдръпнаха доста хора, защото все пак не е никак лесно. Всеки си има ангажименти. Им е интересно и идват и ни подкрепят просто доброволно. И по този начин ние продължаваме да ни има тук, защото ако ги няма тези хора, които ни подкрепят, просто не можем да съществуваме без тях. Които идват и участват в сериите. Просто те са страхотни музиканти. От най-висок калибър. Ето сега този концерт, който беше в Карнеги Уайл Хол. Участваха музиканти от Мет Опера Оркестра. Самия концерт майстор Дейвид Чен участва, също асистент принципал челист Джоел Нойс и виолиста Дов Шенли. Това са страхотни музиканти, които за нас е чест, че те участват вече може би трети път. Аз организирам концерти, аз съм концерт на пианистка, така да се каже. И организирам концерти вече от 10 години, заедно с Павлина Доковска, Стефка Статева, Ани Стойчева, Георги Вълчев и много други български музиканти, които сме тук в Ню Йорк. И вече от 10 години организираме концерти, в които представяме българска музика, български композитори, но никога не сме имали възможност да представим на живо български жив композитор, който в момента композира. Така че когато чухме за тази възможност, че господин Табаков ще идва по повод на концертите с... Да, по покана на Басове на Америка и България, да. Проекта. Да. И тогава решихме, че ние искаме също да се включим, и като той има най-вече оркестрови творби, неговото, тъй като той е един от най-големите диригенти, той също така и композира за оркестри. Но въпреки това има няколко камерни творби и по този повод решихме всичките тези камерни творби всъщност да ги представим тук в българското консулство. И една от тях, сонатината, също така представяхме и в Карнеги Хол на откриването на нашата 10 годишни.
първото произведение тази вечер, което прозвуча, сонатина за пиано, аз написах докато бях в казармата, Плевен. Така, доста трудно се пише в такава обстановка. Трябва човек да се скрие някъде в малкото свободно време, което им не остава в казармата. Така че писал съм го между... Имаше една стая с шинели, където се слагаха на войниците. И аз съм се крил там, избягвах за 10-15 минути. Пиано няма, разбира се. Така че съм го писал по такъв начин. Бях решил да не си губя времето в казармата само за военни цели, в което по задължение си в казармата не можеш да не отидеш, но да го използвам също и за работата, за която съм учил. Така че това беше произведението, което е написано в казармата. А кое беше най-първото произведение, което вие написахте? Дали ще мога да кажа точно, не съм сигурен, но мисля, че това беше едно произведение за виола и пиано. Мисля, че това ще е било най-първото произведение, защото един мой братовчет, понеже мен не ми даваха да уча музика, моя баща не искаше, имаше един мой братовчет, който беше виолист, завършил консерваторията, той издейства пред баща ми да разреши да уча музика и той разбра, че може би, че мога да прави опити да пиша и ме така подтикваше да пиша. Не е било много рано, тъй като аз започнах да се занимавам с музика на 10 годишна възраст, което е много късно за музикант. Обикновено музикантите започват 4-5 годишни да се занимават с музика, аз доста по-късно. Но трябва да е било някъде на 12-13 годишна възраст. 14. За развитието на българската класическа музика в момента? Трудно е в момента развитието, тъй като няма много условия. Няма подкрепа много от самата държава за изкуството и не знам, просто няма много възможност за изпълнение на новите български творби, тъй като няма много оркестри вече. В момента не съм оптимист за развитие на българската музикална култура. Какво ще стане за бъдеще, не знам. Какво трябва да се случи, за да се промени това? Първо, икономиката. Най-напред икономиката. След това ще се промени и мисленето на хората в държавата, защото явно всичко зависи от икономическия напредък на една държава. Изкуството е все пак нещо след това. Приятно ми, казвам се Светослав Стоянов, роден съм в град Русе в България. Преди около 15 години дойдох да уча в Американските щати и в момента живея и работя в Майами, Флорида. По професия съм музикант, занимавам се с перкусионно изкуство. Thank you.
живея в Майами, но аз работя из целия свят и пътувам много, така че причината, поради която съм в Майами, всъщност е това, че една от моите главни дейности е свързана с университета в Майами, което е частно учебно заведение, където аз съм главата на департамента по ударни инструменти. И всъщност за това аз се преместих да живея в Майами, защото това е професия, която малко или много изисква моята база да е в този град. Имаме всеки месец концерти безплатно в консулството. Следващия ще бъде арфа и струнен квартет. Ще представим квартет от Красимир Кюркчийски, също композитор от нашето поколение. И в танците съм сигурна също. В танците, значи проекта, който майстор Табаков беше тук в Нью-Йорк за този войс, гласове на България и Америка, той ще бъде, той беше представен в 45 държави, една от които България, с голям интерес на живо от 92nd Y, и ще е архивиран в следващия месец, ще бъде на www.tishdanceandmedia.com/92nd Y.